Здравей, България! В Истанбул откриха ново летище, което твърдят, ще е най-голямото в света. С това пък въздушният трафик през нашата страна ще се увеличи многократно. Ще се увеличи многократно, ще има ползи и ще видим дали няма да има и някакви негативи от цялата тази работа. Много е мащабно, много е интересно. Нека първо да видим репортажа. Летището е бижуто в короната от мегапроекти на Ердоган. То трябва да превърне Истанбул в свързваща точка между Африка, Азия и Европа и Turkish Airlines в авиационен гигант. Ислямските мотиви не се изчерпват с грандиозната контролна кула под формата на лале. Интериорът също е в турски дизайн, а пътниците могат да се възползват от мобилни приложения и изкуствен интелект. Днешната церемония съвпада с националния празник – 95 години от основаването на модерната Турска република. Откриването обаче е само символично. За сега е завършен първият етап от строежа на стойност 10 милиарда и половина евро. Грандиозният терминал в пълния му блясък трябва да е готов до 2028 на цена от над 26 милиарда евро. На терминала ще се помещава и най-големият в света безмитен търговски комплекс. Икономическият ефект. До 2025-та терминалът осигурява работа на 225 000 души, а приносът към турската икономика ще е почти 5% от брутния вътрешен продукт. Новото летище налага промени и в българското въздушно пространство. Новото летище се намира на 35 км северно от старото, което го приближава до нашата граница. Това от своя страна изисква самолетите, които кацат към новото летище, да бъдат снижавани много по-ниско, отколкото до сега. А полетите над страната ни ще се увеличат с около 20%. Естествено, че това увеличаване на трафика на новото летище ще се отрази и на нашата страна, чисто финансово, грубо казано, защото ще обслужваме повече самолети, за което те съответно се заплащат. Новото летище ще се казва Истанбул. До края на годината аеропорта Ататюрк ще престане да функционира, а неговите функции ще бъдат поети изцяло от новия терминал. И докато Ердоган разкрива едно от най-дръзките си постижения, мнозина напомнят цената те да бъдат превърнати в реалност. Летището е известно вече като гробище, твърдят критиците. Властите отхвърлят медийните твърдения за стотици загинали при трескавото строителство, но признават 27 души намерили смъртта си там. Александър Богоявленски, водещ автор на предаването Авиошоу в България на Ердия на гости. Добро утро. Добро утро. Плюсовете и минусите за нас от този мащаб. Плюсовите ги чухме вече в репортажа. Наистина повече такси, по-голям трафик над България. Минусите са по-скоро по отношение на това, че се забавихме с концесията на Софийското летище и то вече няма сериозни шансове да се превърне в някакъв регионален хъб, предвид това, че Истанбулското летище е на 600 км от тук и става световен хъб. Просто закъсняхме много с всички тези процедури. Сега, каквото и да се случи, да, необходим ни е стратегически инвеститор за Софийското летище. Много е важно това. Но голяма част от международния трафик вече ще се случва именно през Истанбул. Това летище е не само перла в короната на Ердоган, както чухме в репортажа. То ще бъде едно от най-големите и в Европа. Но ще бъде. Наистина всичко това е пожелателно. Летището съвсем не е готово. То се видя преди малко и на картинките, че те са сега само анимация. А голямата церемония, която аз гледах вчера, тя е съсредоточена само в така най-представителната част на новите терминали. Без да омаловажаваме проекта, той наистина е грандиозен, но ще стартира след нова година и едва през следващата година ще видим как постепенно ще расте и пътникопотока и самолетодвижението. 2028 е заявката. Въпрос е, че ние нито можем да ги изпреварим, нито можем да предложим нещо по-различно от това, което сме виждали на нашето летище. И аз исках да попитам от друга гледна точка на туриза, на туриста, примерно. Ще загубим много туристи от цялата тази работа. Защото си представям, че ако живея в Берлин и имам един уикенд и чуя за това летище, аз по-скоро ще отида до там. Ето, летището отколкото... определя туристическите забележителности. Ако чисто ефтин стратегически... полета до Бургас, зависи, може би, от авиокомпания. Това би се отразило на туризма към България. По-скоро българските пътуващи, не дори туристи, е важно какво ще изберат и през къде да пътуват. Ако те изберат да пътуват през Истанбул, което вероятно ще се случва все повече, защото линиите са удобни,
връзките ни стават все повече с това летище. От нова година вече три пъти на ден ще може да се лети до там. Ще избират повече трансфери през Истанбулското летище. Това ще става за сметка и на български компании, ще става за сметка и на софийския трафик. Но туристите, които идват в България, няма да избират Истанбул, защото е по-далече. Те ще кацнат София, Варна или Бургас, за да стигнат до морето или до планината. Да, става въпрос, че по-голямата част от туристите, с които ние се хвалим сега последните години, са хора, които отиват там, където е удобно, интересно и ново. Не са, нали, с дългосрочните пътувания, с точно тежките... така, по-скоро гледаме позитива от това. В непосредствена близост до България и българските градове да има възможност да се свържеш с над 400 дестинации по целия свят. Само турската авиокомпания вече лети до 330+. А от новото летище ще се лети на практика до целия свят. Положението, географското положение на Истанбул е такова, че ако погледнете картата, то се намира по средата между всички континенти. И Турция най-после се възползва от това местоположение, за да развие своя авиационен сектор. Всякъде до всякъде ще можеш да летиш. Практически е точно така. Всички континенти стават на почти еднакво разстояние от Истанбул. Ние, за да си представим това, трябва да знаем, че това летище ще трябва да обгрижва и всички тези самолети, които ще кацат на него. Нали така? Трябва да има база, сервис. Точно така е. В две направления се измерва пропускливостта на едно летище. От една страна пътникопотока, от друга страна самолетодвиженията. Точно за това летището Тюрк вече издъхва и не може да продължи да бъде летището на Истанбул. Няколко думи за инцидента, който вчера отне живота на 189 души, падна в морето край Джакарта. Сравнително, даже казват, най-новия Боинг е това. С такава машина не е имало инцидент. Изненадващо ли е това, което се е случило? Имало ли някакъв инцидент, се съобщава дни преди трагедията, изтичане на гориво ли може да е, какво видях поток? Наистина от една страна е изненадващо, защото става дума за най-нови, най-така интересен и добре продаван продукт на Boeing 737 Max. От друга страна, изненадата не е чак толкова сериозна, защото говорим за една авиокомпания, която съвсем скоро беше в черните списъци и на Европейския съюз, и на други държави. Пословично ниски са така нивата на безопасност в тази част на света и по-специално в Индонезия. Това е ниско разходен превозвач, който е имал няколко инциденти през последните години. От това, което се видя, прасте, че има проблеми точно с тази машина в последните и два полета преди трагичния полет. Така че не е изключено да става дума за не грешка на екипажа, по-скоро технически проблем, който е довел до объркването на екипажа, но само може да спекулираме все още, не са ясни причините за този инцидент. Много благодаря. Александър Богоявленски ни беше на гости.